Честит рожден ден! Кажи здравей! Сега ще дадем подаръците горе. Каква усмивка специална! Това е това, Викито. Я да видим сега рожденника Марти. Виж, там ще закарайте подаръка, Вики. Виж, едно зверче, което се казва чебурашка, да те пази, да ни напомня за нас. И тук ще го видиш какъв е и кой е. И песни ще гледаме филм, където нещо почва с Кристо, татка пускат DVD-то и лягат при нея на леглото и гледат. Ела, отиде звони Настя. Той бяга там татъка, защото DVD-то да се пуска. Кажи, тук ляли, какво кажеш на си? Я да видим всички гости. Виктория и тук виждаме я. И Велю не се е наяла още. Велю, не го снимайте, като нахрани, като стане добър. Аз даже не се жали. Няма да я ядеш. Просто защото не ми вика Жанета и... Не, Роса, нещо като говори, да вика Жанета и тогава става. Айде, мама. Днеска за нея е Велик ден. Ние това говорихме сега с Николай, че Марти още не се е родил. Да, още го чакам. Ето Алекс, Мартите вика, че се е пуснал филма от татъка. Айде, Алекс, татъка. Да гледате кино. Някой друг чука сега. Брати с майка ми за тортата. Я виж? Още малко Марти е тук. Виж къде е Марти на картинката. Какво ставаме, Лелю? Баби, Марти е тук. Какво, мама? После ще сложим мама с Ау! Махам с чинята и казвам, чинята. Да, Алекс. Мам, да. Браво, големите деца слушат. Николай се обажда и казва. Мама! Свещичката ще сложим малко, чак ще ви сложим малко. Той най-сега ще отсъде. Мама! Леле! Абе, Марти, гледай към Леля. Леля, чакай, застани тук до тортата, Леля, с тортата да те снимам. Я да видим да гледай, Леля, къде е? Сега ще носиш тортата. Дай буско, Марти, Алекс, поцелуй. Алекс, Марти. Той иска да снима. Марти. Там дай да я сложим, ще ги изправим там. Марти. Оклепа ли са вече? Чакай сега. Ау, тук какво става? Какво гледаме? Здравейте! Спешно ми трябва ученическа униформа. Здравейте! За момче или за момиче? Нима ли прилича? Алекс, бързо тук ела при нас. Мама ще снима, да? Нищо, Марти, просто Марти иска торта. Ай, една обща снимка. Застани близо до Алекс. Вели? Няма. Добре, бе, усмихни се поне да че видим готската усмивка. Я да видя? Имаш ли зъби? Че големи зъби има този Велю, бе. Ей, сега ще пей ми. Как ще пей ми? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Вики, на големи място на Алекс. Happy birthday, Марти. Happy birthday to you. Айде, духай. Сега за Мартинко. Айде, мама, с Мартинко. Духай, мама. Писа, бе. Никой да ни духа от рожденника. Су. Браво! Какво? Хайде, да. Хайде, сега духайте! Чакай да си, този си. Хайде, си отзад. Духай, Алекс. Вики, направи си място. Чудо! Браво! Ще ли да се опади? Айде. Браво на децата! Вики? Не. Ще ядеш ли? Значи, Марти, за година, като станеш по-голям, тройка тук ще има. Виж да слушаш, защото ще си на 2 години. Чинийка. Първо ще ядем пица, бе, мамо. Да, тя как се е огънала.
Вики, айде пица, мамо. Айде. Пица, каква е пица като на торта? Не се закусвали. Трябва да дойдат гостите. Става Криско. Криско сигурно е заспал. Вики, остави я, Вики. Не малко да се порадва, после ще го да... Продължава да чопли, тук може той ще изкърчи догоре. Айде, сега ще ви даме и строителните машини. И събрахме Жани всички строителни машини вече. Ще бъдете в този правим, ще ли ви? И сега ще направите гараж. Ето ви. Не, мамо, той е... Не, той е измислено. Не, той е като пандите нещо, че тук има такива. Само, че не е бяло и черно. Катери са Може би като мече нещо. Мече, да. От рода на мечетата е. Не е бличуго, бличугите не са... Са гущерите. Да. Я че мини някъде много трябва тук да седна. Че няма да Айде, седна. ти си с най-послушното. Марти си взе ченика вече. Да, той е там, в шкафа си. Хайде, лапай. Дайте ми чебурашката. Махнете само. Що не искаш? Ако искам, аз махни съм. Тя е първо Дай на мене. на това. Дадем на Марти. Мамо. Дай. Гушния. Къде е на великопиташ чебурашката? Марти, то плесна трябва Тя е много мека. да. Ето, с какво ще режеш? Алекс, иди, защото тебе тоже тортик дали. Иди, скажи, я хочу тоже. Кажи, мам. Имате там още един клиент. За торта. Сега ще я вадим. Добре, това е ясно. Давай тортата, децата. Айди, Алекс. Айди на маса. Защо такива тънки парчета режеш? Нека ги издъчим, аз ще знам, че Влесав няма да го изеде. Ти твоите кутия, дядо свата. Дай на тебе да ти пробваш свете, защото ако не къде? Ждени по-така се ядем вече това. Я да ги видим. Къде? Там ли? Айде, Алекс ще бъде най-жълтният татко. И той може да има 4 деца. Оттатъка с малко отворена. Няма къде да пада. Чакай да взема аз другия стол. Е така, влизам насам, толкова си. Мама,